Сутринта е 12:30, впрочем обяд. Някъде обяд сме вече. Реших да си позволя пак отново, така съвсем сам, що не. Ще го казвам, ще го повторям, защото може да го гледат различно време, различни хора. Какво значи творчество? Много хора не знаят какво е творчество. Творчество е много дарено нещо. Твоята чест чрез мен е пак твоя чест твоя. Тоест да се самоосъзнаваме, че сме много обхватни, много могъщи, много обемни в смисловенето си. Тоест, творчеството е едно смисловене. Тоест да можеш да си уловиш мисълта и де-факто трябва да имаш и занаят. Разбира се, да го осъществиш чрез занаята. Занаят значи занаят. Дали ще рисуваш, дали ще пишеш, дали ще правиш наука или изкуството, няма никакво значение. Творчеството е много честно, много истински, много документално и много персонално, лично да се изявиш като онова, което ние го наричаме Бог, то значи всемогъщо, всеобщо, всепроникващо, всеобхващащо енергийно послание от Вселената. И то много лесно може да се обясни. Ние сме извънземни, заземени, инвитус, посъдени си интелекта. Интелекта е именно да осъзнаваме творчеството. Да сме творци на живота си и на изобразителните средства, чрез които да оставаме документи, че това наистина е божествено. Тоест, не толкова божествено, това е реално от природата, от законите на природата. Бог е закон на природата. То не е обяснимо, не е земно, не е да го хванеш. То не е материя, то е време. Значи, Бог е времето. А ние се наричаме съвремени. Значи, творчеството е едно съвременно нещо. В мига, сега, тук, в тази 10 от секундата, имам време и може да творя. Тоест да пътувам чрез това божествено нещо, което имаме и може би най-божественото в човека, че може да се смислови. Смислите да се слови. Тоест да уловиме част от мислите си, да ги реализираме чрез занаята си, като картина, като скулптура или като нещо занайчийски създадено. Музика, театър, кино, но аз уважавам документала. Значи много важно, един човек може да бъде творец, ако владее документа. Защото така нареченото творчество, на другото, съзидателното, мисленото, провизираното, комуникирането с политика, с общество, с инвестиция, с реклама, за мен е една слугинска работа за онзи, който я поръчва. А да си заслуга, това е слугинаш. А заслуга е да можеш да правиш документални неща. Значи театър правиш, а съвременността на театър върви към именно това. Творческо нещо, да го прави в момента пред вас и веднага. Тоест да виждате, че вие не сте манипулирани от режисьор, а сте манипулирани само от вашето творчество, твоето честно, твоето честно към твоето, към божественото. Много честно. Тоест имаш време. Честни. Самата чест е едно време. Съвременен. И ако погледнем реално, бих искал най-скъпото нещо днес в творчеството, в изкуството, в тези съзидателни неща, които ни правят божествени, е документалното. Документал. Тук в момента да остава документ, т.е. дали скулптура, да живопис, дали наука, да е творчество, да си твоята чест, да си неговата чест, т.е. да си честен с това и да, значи чест е да си честен и да отговаряш за честта му и за честта си. Т.е. това е една отговорност, най-голямата отговорност. И не случайно ни качват на сцената. И аз завиждам на тези творци, които на сцената си показват изход пеенето, театъра, киното не. Киното е бутафория. И показват им, ако пляскат и се екзалтират и се радват и се удостояват тия, които копат и тия, които им пълнат изкопаното, т.е. им ако пляскат.
Докато ние художниците специално, писачите сме онеправдани, защото пишеме нещо и рисуваме и никой не ни ръкопляска. Но в съвременния свят виждам, че все повече и повече и повече се цени онези и излизат на сцената явеност, живе, веност значи живот, излизат на сцената с цената си и правят творчество. Неговата чест се изявяват на сцената с цената си. И там няма мърдане. Там има или излагане, или удостояване, или посредствен. Това е страшно да си посредствен. Или по-хубаво да се изложиш, но да не си посредствен. Или да се изявиш, да ти окопляскат, да светнеш и да си едно сътворение, т.е. една експлозия, която да се движи към зрител, да се разширява непрекъснато. И аз няма да забравя за много актьори как се говори от изкуствоведи, от веди хора. Значи колкото времето се отдалечава, неговото изкуство се повече и повече и повече става по-близко и се обсепва повече хора, защото е документал. Той излъча една енергия, която се разширява като големия взрив. Да знаете, изкуството, документалното изкуство е един взрив от безвремето и създаваш време. Т.е. времето почва да те оценя. И материята, и цената си. Така че набързо ползвах много нарочно, да знаете. Да знаете. Аз говоря леко откъслечно, за да ме следите, за да се замислите, за да го прегледате, го чуете, да го осъзнаете още няколко пъти, за да можете да сте с мен. Искам да ви обсеба. Значи не, че да ви обида, не да ви с пренебрежение към вас, а напротив, с много голямо внимание да се отнесете към мен, за да може да усетите моето внимание към вас. Много важно. Това, което го казвам, аз го осъзнавам. То не е писано, не е мислено, но то е документал, то си личи. И затова трябва да се прослушва много пъти, за да имате време, за да ми станете съвременни, за да ме разберете или да може да го ползвате. Ако искате го приемете, ако искате, не просто може да ме критикарствате всичко, но да знаете, това е едно откровение. И ако се замислите честно и не вложите някаква професионална завист и не зависите от мен, ще видите, че ще бъда полезен и ще си бъдете полезни. Защото го имате вече пълбесловото. Имате го словно, не написано. Не написано, а словно нещо. Благодаря ви. Довиждане, ще се чуем пак.